Здравейте, аз съм Александра, а вие сте втори епизод на подкаста на Института за подводно наследство. Днес сме на едно малко по-различно място. Намираме се на борда на кораба Христина, който е плавателният съд на Института за подводно наследство, и сме акостирали край Китен. Когато мислите за археологически съкровища, вероятно си мислите за злато. А какво би било, ако ви кажа, че всъщност едно съкровище е потънал кораб, който лежи на дъното на Черно море вече повече от 2 века? Именно тук, на 10-12 метра дълбочина, под нас, се намира корабокрушението край нос Ордовиза, което е едно от най-добре запазените корабокрушения от османския период по нашето Черноморие. Днес сме се събрали тук с моите гости, които са ръководители на този проект, за да ви разкажем както за него, така и за Black Sea Map, който е един голям международен проект за други корабокрушения по нашето Черноморие и за още тайни, идващи от морското дъно. Моите гости са доцент доктор Крум Бъчваров, който е морски археолог и преподавател в университета в Конектикът в Северна Америка, и доктор Драгомир Гърбов, морски археолог и експерт по опазване на подводно културно наследство към правителството на Австралия. И двамата са асоциирани членове към Института за морска археология. Макар професионалният им път да ги отвел на двата края на света, всъщност те 5-то лято вече се събират тук край Китен, за да изследват потъналия кораб край нос Ордовиза. Преди да започнем с епизода, бих искала да благодаря на всички, които направиха възможен този епизод. На Copter View Production за записа и монтажа, на Елица Денева за визуалната идентичност на цялата поредица, както и на Народно читалище Отец Паисий в Созопол за подкрепата. Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма Културно наследство 2025. Вече мога да кажа здравейте на моите гости днес. Много се радвам, че сме тук заедно на кораба Христина, и първият ми въпрос ще бъде към теб, Крум. Корабокрушенията винаги са били обвити в мистерия и хората често ги свързват с съкровища. За археолозите обаче, кое е истинското съкровище на един потънал кораб и защо точно корабокрушенията са едни от най-важните исторически източници? Здравей, благодаря. Всъщност ще започна да отговарям на въпросите в обратен ред. Последната част ще отговоря първо, защото е най-важната. Корабокрушенията са едно от най-важните източници на информация за миналото, защото те са капсула на времето. Едно корабокрушение е трагичен момент, катастрофално събитие, както примерно са Помпей и Херкуланиум. Това е нещо, което свършва в един определен момент. Всичко, което се намери в контекст вътре в това корабокрушение, е съществувало, оперирало и използвано по същото време. Това е уникално. Това не можем да го намерим обикновено на суша, където има поколения наред обитаване на същото място. Там винаги се разтича, да кажем, нещата. Тук е много концентрирано. Това дава възможност за много сериозни корекции на общи хронологии. Например, Лъборонското корабокрушение коригира древноегипетската хронология. Имаше 3 спорни хронологии. Лъборон показа коя е вярната. Лъборон доказа, примерно, че Нефертити е била фараон лично, като собствена фигура, а не само като съпруга на фараона. Може ли да сложиш корабокрушението Лъборон в контекст за зрителите? Лъборон е най-древното корабокрушение, напълно разкопано. Много щеше да е хубаво да може да кажа, че и напълно публикувано, но това не е случаят. Продължават изследванията по него, има предварителни статии. То датира от късно бронзовата епоха, около 1300 година преди новата ера. Намерено е по средиземноморския бряг на Турция, изследвано от Института за корабна археология, към който Драго и аз сме афилирани членове, през 80-те години. Разкопавано е на дълбочина от 60 метра в продължение на 11 години. Всъщност беше гласувано едно от 10-те най-голями открития на 20 век в археологията. Като имам предвид, че другите са гробницата на Тутанкамон, гробниците в Ур, и това е порядъка на важност. Така че това е контекстът, в който корабокрушенията са важни. Какво е съкровището за нас?
Две неща всъщност. Ако едно корабокрушение е правилно изследвано, ако той има достатъчно оцелял дървен материал по него от конструкцията на кораба, както е случая с нашия кораб, могат да се направят изследвания, включително за промени в климата. Едно дърво да се използва в корабостроене трябва да е поне 150-200 годишно, когато е отсечено. Тоест ние имаме една документация в продължение на 200 години, виждаме промените в климата. Ако корабокрушението датира, да кажем, от началото на 19 век, това означава, че ние имаме данни за какво се е случвало с климата, примерно от 17 век нататък. Това е една от ценните неща. Второто е вече търговия с дървен материал, как се обработва дървения, какво е наличието на горски масиви. И другото вече е историята на самите хора, които са участвали. Включително умствен анализ на хората, на използващите, от екипажа до създателите на кораба. Последното, което ще кажа в отговор на този въпрос е, че до започване на научно-техническата революция във втората половина на 19 век, до изобретяването и масовизирането на парната машина, ветроходният кораб е най-сложната от инженерна гледна точка структура, която човечеството въобще разработва. Тъй като трябва да оперира две коренно различни среди, два различни флуида, във въздух и във вода. Всеки един от тях по-отделно ние можем да моделираме с съвременните ни компютри. Но комбинацията от стъкмяването, т.е. ветрилата, мачтите и корпуса заедно, как те реагират, какви стресове преживяват, това и до ден днешен компютрите не могат да го проектират. Можем да проектираме какво прави един космически кораб от изстрелването си до връщането си на Земята, но не можем ветроходен кораб. Това продължава да е повече изкуство, отколкото наука. Компютрите помагат, но не решават този въпрос. А нашите предци това са могли да го правят. Техните кораби са пресичали океани. Да, много корабокрушения има. Но истината е, че тези, които корабокрушенията са може би по-малко от 10% от корабоплаването. Всичко друго постига целите си. Но добре, че все пак ги има, за да можем ние днес да четем историята. Това е за мен съкровището на едно корабокрушение. Благодаря. Знанието. Драго, какви са първите следи, по които археолозите започват да сглобяват историята на един потънал кораб? Това е страхотен въпрос. Между другото, да допълня към това, което каза Крум, може би не случайно управляемите космически апарати също се наричат кораби. Какво изследваме в един потънал кораб? И ние на първо място трябва да го открием. Има няколко начина за откриване на потънали кораби. Използват се понякога хидроакустични методи, използват се геофизични методи, геомагнетични методи, но също така много кораби се откриват и от спортни водолази, и от широката публика. Ние споделяме с тях морето и обменяме информация много често и сме стигнали до няколко много интересни открития благодарение на спортни водолази. Какво изследваме в един кораб ние? Първо, най-голямата археологическа находка е самия кораб. Може би най-важната археологическа находка. Както каза Крум, той ни дава информация от самата система и метод на корабостроене, през методите на корабоплаване, чак до неща като климатични промени и наличие на горски фонд. Това е най-важното. Оттам нататък материала, който се съдържа в корпуса, както каза Крум, това е един затворен комплекс, подобен на гробниците на сушата. Той е много важен за нас, защото ни дава един, в случай като нашия кораб на Ордовиза, където всичко е запечатано на археологическия обект, той ни дава един пълен репертуар на това, което хората са използвали в морето. Една морска култура, един морски начин на живот на една затворена общност със собствена култура, собствени традиции, собствен жаргон даже. Това са моряците, които са живяли на борда на нашия кораб. Ние се докосваме до тях посредством материалните останки от техния бит. Защо именно Черно море се превърна в едно от най-интересните места в света за изследване на корабокрушения? Първо зависи какво разбираме под едно от най-интересните места. До сега винаги фокусът е бил основно Средиземно море и древните култури плавали по тези води, защото те са ни оставили изключително много следи, защото много сме научили от тях. Черно море има качество, което споделя поне частично с Балтийско море. В някои отношения Балтийско море е далеч по-интересно, защото корабокрушения оцелява в още по-добро състояние, без да са в дълбоки води, да могат и без да са заровени напълно в дъното. Черно море е
богато на култура, материална култура, защото на бреговете му се изграждали империи от хилядолетия насам. Той е важен транспортен възел през всичките тези хилядолетия, а едновременно с това има великолепно оцеляване, особено в дълбоки води, заради липсата на кислород във водата. Това от своя страна пречи на Тередо Навалис в дълбочина да живеят и това запазва кораби. Тук намерихме кораби, каквито други да не сме намирали. Балтийско море е много интересно, но там няма да намерим древни римски кораби, там няма да намерим древногръцки кораби, докато тук ги намерихме. Лошото е, че ги намираме на много голяма дълбочина. Все още не сме успяли да ги намерим в плитки води, в които можем да оперираме, в които можем да ги разкопаем, но те трябва да са тук. Даже в момента ние стоим под една древна крепост. Точно срещу мен всъщност е нос Ордовиза, на който има крепост, която оперира до 12-13 век, когато продължава да е обитавана, но вече не е ефективна крепост. Тези места са снабдявани по море. Най-евтиният, най-лесният начин за снабдяване винаги е бил по море. Това и до ден днешно става най-евтиният начин на транспорт. Следователно трябва да ги има тези кораби. Ако се спуснем долу, ни намираме фрагменти от керамика от най-различни епохи. Но до този момент добре запазени корабокрушения намираме единствено от ранносъвременната епоха, т.е. от османския период по тези земи. Това е интересен феномен, който обсъждаме с Драго от вече няколко години, как да намерим другите. Това е заради което Черно море е толкова. Първо, защото колкото и нескромно да звучи това, но е вярно, ние с Драго сме първите изследователи, които са разкопавали и публикували цяло корабокрушение от целия Черноморски басейн. Това друг път не е било правено. Разбира се, професор Порожанов е започнал изследванията на корабокрушения тук, но го довършихме заедно първото. Второто Драго го е разкопавал само в Черноморец и сега третия кораб, който двамата заедно го копаем. Така че според мен това са причините Черно море да се превърне едно от горещите места. И естествено Черноморски археологически проект, който работим преди вече 10 години. Последните 10-15 години, в които вие активно работите в Черно море, кое е едно нещо, което, Драго, може да ни разкажеш за корабоплаването, което днес знаем, а да кажем преди 15 години не сте знаели? Толкова много неща, трудно да избера едно, но може би поне за мен един от периодите, който ме интересува в чисто археологически план е промяната на методите на мореплаване в Черноморския басейн през така наречения дълъг 19 век. Периодът от договора при Кючук Кайнарджак 1774 година до освобождението в общи линии. Защо? Защото Черно море за един определен период от време е било изцяло затворено и изолирано от средиземноморския свят в голяма степен. Може ли се да излизат от тук нашите мореплаватели, обаче чуждестранни мореплаватели е било забранено да влизат от някъде 1590 до 1774 година. Един много важен период в еволюцията на мореплаването в световен план. Черно море наблюдаваме и кораби като Китен 1 и Ордовиза, който проучваме в момента, показват една консервативна местна традиция, която най-вероятно се корени още в средновековието, в късното средновековие, ако не и по-рано, ако гледаме формите на корпусите. Това за мен е едно от най-интересните неща за проучване, защото ние в момента работим един кораб от 19 век, обаче в неговата тъкан виждаме традиции, които са много по-стари. Традиции, които датират, както казах, от средновековието. Така че многото въпроси, на които ни отговаря Ордовиза, този е един от най-интересните, по какъв начин е еволюирала и се е развила нашата корабостроителна традиция. Тук трябва да спомена, че като корабостроителна традиция и корабостроителна практика нямаме в момента запазени както познания, така и образци на кораби, подобен на този, който е построен по един изцяло средновековен метод. Крум, ти преди малко спомена проекта Black Sea Map. Той всъщност направи Черно море световно известно. Може ли да ни разкажеш малко повече как се стигна до проекта, до този международен екип и кое според теб е най-голямото откритие на целия проект, в който вие и двамата участвате?
Там се запознахме. Това е едно от най-хубавите неща, които дойдоха от този проект. Нашето приятелство и съвместната ни работа, продължаваща вече колко години. Що се отнася до това как започна този проект? Ами, по същия начин, по който започват най-хубавите неща. От едно приятелство. С професор Джон Адамс се познавам от 98-9 година, може би. 2012 година заедно участвахме в разкоп, 2011, извинявам, участвахме в разкопките на Warwick, английски кораб, потънал в началото на 17 век в Бермуда. Аз бях чул, че Джон готви някакъв голям проект в света. Той трябваше да се случи в Турция, по примера на изследванията на Боб Бауърт, разбира се, прощавайте. Този път трябваше да са истински археологически проучвания. Изследването, разбира се, беше свързано с промените на морското ниво и вечният въпрос е дали става дума за катастрофално напълване на Черно море или става дума за постепенно напълване. Проектът е получил много сериозно финансиране. Всъщност това е един от редките случаи, когато финансирането намери археолозите, а не археолозите финансирането. Джон започва този проект с твърдата идея на фондацията, която го финансира, това да стане в Турция. По ред причини проектът не става в Турция, или по-точно Джон стига до заключението, че ще ги разиграват прекалено дълго време, без да е ясно крайната цел. Джон стига до че всъщност България представлява точно толкова голям интерес, даже от геологическа гледна точка, може би и по-интересно от турското крайбрежие на Черно море, а за археология то също. Той тогава споменава, че има приятел, който е разкопавал корабокрушение в Черно море и ще го попита дали в България и ще го попита дали е възможно разрешително да се извади. Аз по съвсем стечение на обстоятелствата, колега близка Меглена Първин ми беше изпратила копия от Закона за културното наследство в България. Така че аз можах в рамките на един час да преведа тази част от закона, как се вадят разрешителни, каква е практиката. Написах едно също подробно описание на хората, с които ще трябва да се срещне, кой какво е вероятно да каже, как да подходи към тях. Приличаше малко на шпионско досие, което ми изпратих. И оттам започна проектът. Тогава се срещнахме с Людмил Галински и Калин Димитров, които се съгласиха, че това представлява интерес за българската археология. След това се срещнахме с Христина Ангело, където се запознахме с Драго. Тя също в рамките на вечерта се убеди, че това наистина е в интерес на България и на българската археология и на Центъра за подводна археология. И така започна най-голямия по мащаб и цели подводен археологически проект въобще някога предприеман и като бюджет, и като време, и като значимост на постигнатото. Попитаме какво за мен е най-важното постижение. Като изключим в личен план на приятелството и продължаващата ни работа заедно, трябва да отбележа, че корабокрушенията не бяха цел на проекта. Тези корабокрушения бяха страничен ефект на проучванията, които правихме. Част от тях бяха по случайност направени, част от тях Центъра тогава за подводна археология имаше координатите и искаха да проверим какви са тези мишени. Благодарение на това, като спуснеш един подводен робот на 1600 метра, отнема около 45 минути, за да стигне дъното. За да документираме корабокрушението, отнема 30 минути. Така че така започна проект. И за мен най-интересният естествено са корабокрушенията. Аз съм корабен археолог. Мене ме интересува развитие и сравнителна корабна архитектура от древния свят до 19 век. Сред най-интересните кораби за света, разбира се, са трите римски, особено един, който седи на дъното с мачта, още стояща, древногръцкия, който е най-стария напълно запазен кораб до този момент намерен. 2018 година Американския археологически институт определи това откритие като най-значимото на десетилетието. Това не е малка чест. Но за мен може би най-интересен беше византийския кораб и може би средновековния средиземноморски кораб. Вторият, защото никога не е намиран такъв, дори частично запазен. За първ път виждахме цял кораб с мачтите му от този период, 13 век, средата на 13 век.
Византийския за мен е изключително важен и интересен, защото ние имаме много разкопани византийски кораби. Колегите ни в Турция разкопаха 37 ли бяха? 37 си мисля. И Ени Къпа, корабокрушенията. Но нито едно от тях няма горната част на корпуса запазено, нито едно от тях няма следи от кормилния механизъм, от стъкмяването. А на нашия кораб, ние точно това имаме. Дъното не се вижда, защото е заровено, но имаме цялата мачта, имаме цялата рея за латинското му стъкмяване, имаме части от кормилното стъкмяване. Това е, което мога да кажа. Всъщност от този проект имаме изключително впечатляващи изображения на самите кораби, които зрителите ще видят докато слушат подкаста. И това е едно много голямо наследство, което проекта остава, защото по този начин много хора могат да се докоснат до това, поне по някакъв начин, до което и вие сте се докоснали. А всъщност, освен тези изображения и това, което вие сте видяли, какво друго остава като наследство проекта Black Sea Map за българската археология, за технологиите, въобще за отношенията и работата в този сектор тук в България? Тук трябва да споменем също така, че да добавя към това, което каза Крум, че Black Sea Map като археологически проект беше една изключително сложна експедиция от гледна точка на организацията и логистиката. Една експедиция, която имаше много сложен модел на плаване на отделните кораби, които правиха проучвания по български води, и проектът така беше до голяма степен опосредствен от помощта на Българското министерство на културата, която беше много сериозна. Българския археологически институт с музей в БАН. Тук трябва да споменем също така гранична полиция и също така морска администрация, без чиято помощ нямаше как да се случи това нещо. Българската държава застана много силно зад нашия проект и той се случи по възможно най-добрия и най-плавния начин. От гледна точка на наследството на проекта, освен редица публикации, които в момента излизат една по една, с която обогатяваме и световната наука, така да се каже, в момента предстоят финалните публикации на проекта, почти са готови и са написани. Един документален филм, който е много добър, направен от един много професионален екип. Хората, които снимаха на Дейвид Атенбъроу "Синята планета", спечелиха BAFTA и Еми с това. Те бяха с нас. За нас беше голяма гордост и чест да се запознаем и да работим с тях. От гледна точка на самите технологии, задълбочихме много ноу-хау археологическия за търсене и документиране както на потънали ландшафти от една страна, така и на потънали кораби. Както спомена Крум, основната мисия на проекта беше изследването на трансформацията на Черно море от едно сладководно езеро през Плейстоцена към морски басейн през Холоцена, и въобще отговор на въпроса има ли или няма библейски поток в Черно море. Няма. Това са нашите резултати. Взехме над 80 проби от морското дъно, използвахме вибросонди, които работят, които вземат ядки в дълбочина до 6,5-7 метра, които са достатъчно да пробият тези съвременни морски наслаги и да стигнат палеоплажове, които маркират покачването на нивото на Черно море. Не търсихме петрол, нашите сонди са много малки и изобщо не могат да пробият до такива дълбочини, където има някакви ресурси. От друга страна, освен че отговорихме, както казах, на въпроса за трансформацията на Черно море и за неговото покачване на морското равнище, ние много така задълбочихме също така методологиите на документиране и заснемане на корабокрушения. Мога да кажа, че едни от така първите и въобще много сериозни методологии за фотограметрично заснемане на потънали кораби с дистанционно управляеми подводни апарати бяха разработени и публикувани от този проект. Статията излезе още през 2018 година, ако се не лъжа. Какво представлява това? Един телеуправляем или дистанционно управляем апарат. Това представлява един подводен робот, който е свързан с оптичен кабел към кораба. Както каза Крум, на дълбочина от около 2000 метра му отнема към 40 минути да слезе в тази дълбоководна зона на Черно море. Той може да работи около половин час. Защо? Заради много богатите на серни оксиди и диоксиди води,
които започват да унищожават електрониката на този апарат, така че той на всеки половин час трябва да се вади още 45 минути, да се мие с пароструйка, за да паднат всичките серни наслаги, преди да се върне обратно. Самия апарат има манипулатори, има две роботизирани ръце, също така има и серия камери, дори и така една рамка с светкавици върху нея, защото, както си предполагам зрителите и слушателите, работим в 100% мрак на дъното на Черно море, така ние бяхме в състояние да осветим обектите и да направим хиляди снимки, които един дигитален софтуер после ги събира в триизмерен модел. Този триизмерен модел, количеството снимки, които правим, е толкова високо, че той е прецизен до милиметър и с него може да се мери много точно, без археологически разкопки, въпреки че направихме и някои малки разкопки на дълбочина през третия сезон, когато имахме разрешение за това. Тези модели са много добри за някои първични реконструкции. Въобще добиваме една много добра представа за оригиналния вид на корабите, които поручваме. Така че това са няколко чисто технологични приноси на нашия проект, които ще останат в историята и които в момента, между другото, се практикуват много успешно и от Института за подводно наследство в неговите проучвания, както в плитководната зона, основно в плитководната зона на Черно море. Институтът за подводно наследство е прекрасно екипиран, за да изпълнява всякакви такива заснемания на морското дъно. Като започнем, както казахме, от хидроакустика, това са сонари, многолъчеви ехолоти и еднолъчеви ехолоти, също така и геомагнитни изследвания, въобще целият комплекс от методи, който може да бъде използван както за реконструиране на потъналите ландшафти, така и за търсене на потънали кораби, нещо, което с колегата Бъчваров и... Но включително методите, които вие използвате за документиране на несебърските крепостни стени сега за корабокрушение, това са точно методи, който ние разработихме с Черноморския проект, оттам го наследи ЦПА. Това не е местно българско разработване. Има много голям смисъл от такива международни проекти, защото знанията десетилетия напред могат да бъдат прилагани и доразвивани. И всъщност този огромен опит, който сте натрупали, недълго след това започвате с проучването на кораба от Доносор до Виза. Как всъщност започна историята на това корабокрушение? Кога разбрахте, че тук се крие нещо голямо? Нямам предвид размера на кораба, а просто нещата, които ще откриете и смисъла им за българската археология. Този кораб, интересна истина, аз за първ път го видях 2002 година, когато и бабите, и частта, която там мас партнерсите стърчаха много повече над водата, отколкото се виждат сега. След това го видях отново 2010-та. И в двата случаи забелязах, че и палубата беше оцеляла, тогава се виждаше, последствие беше заровена. Така че не беше много открит. Ние знаехме за този кораб. Драго също знаеше за този кораб. Но по време всъщност на COVID май започнахме да го обсъждаме. И ние двамата само частично се шегуваме, като казваме, че първоначално беше един приятелски проект. Искахме нещо, което да направим заедно и отново да съберем екипа. И каквото оцеля от екипа от МАП, за да не се разпръсне този екип, за да можем да продължим да работим заедно. Така започна проекта. Впоследствие, разбира се, оказа, вече започна да става все по-интересен, заради това, че е толкова добре запазен. Аз имах някои конструктивни въпроси към този кораб, проистичащи от ограниченото оцеляване на корпуса на китенския кораб, който с професор Порожанов разкопавахме в началото на 2000-те години. Там, например, кърмата я нямаше, носа го нямаше, тук ги има запазени. И от гледна точка реконструкция на кораба и разбиране на местното строителство на техническо ниво, това беше изключително важно. Това е заради което наистина започнах. Очаквахме да намерим доста повече материал, отколкото всъщност сме намерили. В Китенския намерихме огромни количества медни съдове, ефтини бижута, мед, дамски, копчета, обувки, т.е. църгули, такива неща, които тук не намираме. Но това само по себе си вече ни разказва една интересна история за кораб, който постепенно е потънал. Това не е катастрофално потъване, както е при китенския кораб. Това явно са имали предостатъчно време да евакуират всичко, което е било ценно за тях, личната им собственост. Но въпреки това е много интересен, защото това е кораб, в който има пълен товар, дървен материал. Този кораб е адаптиран специално за дървен товар.
Заради това има такъв огромен люк в средната си част, с който лесно да могат да се манипулират огромни талпи. Това са над 6 метра дълги дървета, които са 30 см. А някои са и по-голями от това сечение. Тези талпи ли ви позволиха да датирате кораба или използвахте други методи? Тези талпи ни позволиха да датираме кога е потънал, или по-точно да определиха терминус постквем дата, което на цивилизован език означава дата, след която се е случило дадено нещо, в този случай потъването. Тоест, случило се след 1868 година. Нека да го сложим това в контекст на българското възраждане. Това е годината на Хаджи Димитър, Стефан Караджа. Това са четите точно преди започна на активната подготовка на априлското въстание. По това време и Васил Левски все още е жив. Така че това е много важен момент за нашата история. Тук виждаме части от бита, обикновения ежедневния бит на хората, който обикновено не оцелява. Никой не запазва дървени крини. Може да има 2, 3, 5 в държавата. Ние сами намерихме тук над 3. Просто наистина показва бита на средния човек в първата половина на 19 век, даже средата на 19 век. Това са сред ценните неща. А за мен винаги най-ценно ще си остане самия кораб, разбира се. Корабът е османски, нали така? Да. Всъщност, каква е културата на хората, които са обитавали самия кораб? Проучването на така добре запазените стратифицирани пластове, които имаме вътре в кораба, ни позволи да натрупаме много информация както за ежедневния бит на хората, но така и за тяхната култура. Можем да кажем вече с много голяма степен на сигурност, че става въпрос за един християнски екипаж по две причини. От една страна, в зооархеоложките проби, които събираме, това са всички костици и кокалчета от животни, които намираме на корпуса, които представят една извадка от храната, която се е консумирала на борда. Имаме свинско. Както знаем, мюсюлманите ни ядат прасе. Най-вероятно това са християни. Но през 2023 година имахме една феноменална находка, може би най-важната находка, като малка находка от кораба ни, след корпуса, което представлява една много хубаво запазена, приказно запазена дърворезба, представена от две части, един антефикс с флорален мотив, под него щитово поле с апликиран дървен надпис отгоре, кръст с христограм. Това е така една популярна формула гръкоязична християнска: Исус Христос ника или Исус Христос побеждава. И три имена: Костадин, Исак и Панайот. Надписът е гръкоязичен. Можем да кажем, че знаем вече със сигурност, че екипажа на кораба Ордовиза са били поданици на Османската империя, гръкоязични християни, вероятно от нашето черноморско крайбрежие. Абсолютно мултикултурен кораб. Самият репертуар от находки, които имаме от борда на кораба, показва също така много далечни връзки. Не, че самият кораб е плавал надалече, но така една интернационализация, глобализация на черноморската морска култура, за която споменахме преди това, отварянето на Черно море към света през дългия 19 век. Имаме материали от Англия, английски порцелан внесен, имаме материали от Средиземно море, имаме венецианско стъкло, една стъклена чашка от остров Морано, имаме много османски материали, разбира се, които са местни за нашия район, обаче също така имаме и материали чак от далечния Китай. Имаме няколко чашки за кафе, които на турски се наричат фирджан. Те всъщност първоначално са произведени като чашки за чай от Китай и са експортирани из практически цяла Азия. Стават много популярни в Османската империя през 17 и 18 век. Имаме три образци, една китайска чашка и две местни имитации, най-вероятно на тези чашки също така, които ни показват именно тази глобализация. Материали от целия свят са на борда на един сравнително малък 24 метров кораб. Вече сме в третата седмица на тази годишното проучване. Какво се случва интересно последните дни? Знам, че изваждате много интересни неща. Кораба Ордовиза е потънал, както казахме, в морското дъно. В рамките на няколко месеца или години, но в някакъв кратък период след като е потънал на дъното, той под собствената си тежест и под
на влизането на наслаги от местната река Караагач е успял да се вкопае на една дълбочина до 4 метра. След това много бързо е запълнен с глинести седименти от същата река Караагач. Те имат със сигурност речен произход, виждаме ги. Взели сме проби също така от листа, които са в тези седименти, които произходят от високите части на Странджа, така че са пътували доста време по реката, докато дойдат на кораба Ордовиза. Тези пластове са създали една анаеробна среда на археологическия обект, която е много сходна с тази в дълбоките зони на Черно море. Затова органичните материали, които са на борда, са страхотно запазени и са някои от най-интересните ни археологически материали, подземни археологически материали. През последните няколко дена проучваме едно, може би, складово помещение за инструменти в дъното, в най-долната част на кърмата на кораба, което е пълно с ежедневни неща, използвани на борда на кораба, включително серия метли. До тук имаме 4 перфектно запазени метли, Nimbus 2000, абсолютно същите, с кръгло сечение, като нови са. Също така имаме няколко други дървени предмета, една крина, както каза колегата Бъчваров, много фин дървен предмет, много ще ни бъде трудно да извадим анблок, но мислим, че ще успеем. Също така дървена лопата, имаме няколко дървени лопати, вече мисля, че това е третата или четвъртата. Така че в момента сме в едно сервизно помещение под долната каюта в кърмата на Ордовиза, нещо, което може би можем така работно да го наречем като орлоп, примерно, някакво е такова складово помещение в самото дъно, в най-задната част на кораба. Близо сме до кила, много сме доволни от това, защото ще приключим една част на кораба, която работим през последните 5 години, така че може би ще така един майлстоун ще постигнем тази година. Също така напред, в предна посока от самата кърма на кораба имаме един товарен отсек, в който регистрирахме задната част на товара на кораба, както казахме, множество дъбови и борови греди и талпи, които са предназначени най-вероятно за строителство и вероятно са предназначени за пазара в Константинопол, днешния Истанбул. Там открихме също така местоположението, гнездото на мачтата през миналата година. Напред от там, в нашия 4-ти сектор, откриваме в момента останки отново от главна палуба на кораба. В момента започнахме тези проучвания, мисля, че преди 2 или 3 дена. Нашите археолози работят в момента във водата долу и разчистват тази зона. Отваряме и малко по малко носа на кораба, за да можем да регистрираме цялата му конструкция в план по-нататък и в дълбочина. Със сигурност с нашите зрители и слушатели ще споделим резултатите в края на тази годишния сезон. Теб, Крум, май така те привличат международните проекти и те те намират или ти ги намираш. В случая в този от 5 години насам участват хора от България, от Америка, от Австралия, Украйна, Италия, Германия. Как се създава един такъв международен екип от наистина имена в световната археология? И Драго и аз сме работили на много международни проекти, публикували сме, участвали сме в конференции. Резултатите, които постигаме, са интересни и хората ни вярват. Това е част от обяснението. Например, спомена Украйна, доктор Дмитро Кобали е наши колега и близък приятел. С него също се познаваме от Черноморския проект. От тогава работим заедно. Имаше едно прекъсване заради войната, когато той не можеше да дойде, защото беше на фронта, но впоследствие го пускаха, за да участва в разкопки. За другите, много от участниците са всъщност студенти. Основно мои студенти, но някои са на Драго, някои са на наши колеги и приятели, които ни помолиха. Например, този път имаме германка студентка. Тя всъщност е студентка на наша колега и приятелка от университета Хайфа. И тя ни помоли поради обстоятелствата там да й дадем възможност. Наш колега от Австралия, студент също. Пак и с неговите професори сме колеги, приятели от много години насам. И вярно е, че на повечето ми проекти наистина са международни. Това е така. Разкопавал съм. Първо работил съм 2 години като археолог за музея Ваза в Швеция, веднага след като защитих дисертацията си. След това работил съм на Грипсхунден, работил съм на Елефантен в Балтийско море
Спускал съм се на Енихед и сега, точно преди да дойда тук, с професор Йоан Ръмби направихме обход на един боен кораб от 17 век на 70 и колко метра дълбочина беше. Трипаловен боен кораб. Иначе съм работил в Тобаго също. Най-малко като че ли съм работил в Съединените щати, там съм работил в езерото Шамплейн и на Червената река, един параход в началото на 19 век. Но така са създадени. Забравих Бермуда, разбира се. Все пак с Джон там работихме. Ние се познавахме преди това, но там за първ път работихме заедно и ни стана ясно, че с удоволствие работим заедно. И всъщност това даде тласъка на години по-късно на Черноморския проект. 3 години по-късно започнахме Черноморския. Обектът е много удобен за обучение на млади колеги. Безопасен е. Тук няма опасни форми на живот в Черно море. Тук нямаме някакво силно течение. Нямаме силни приливоотливни течения, които да представляват проблем. Дълбочината е незначителна. В Турция, където аз започнах кариерата си, ако е на 30 метра, ние казваме, това е плитко корабокрушение, лесно се работи. Тектаж Бору, например, мене за добро държание и гръмко поведение ме изпращаха на 55 метрова дълбочина. Там работех. Просто защото съм сравнително икономичен на въздух. Но там е много сериозна водолазна работа. Там си е опасно. И не винаги трябва да си направил грешка, за да има нещастен случай. Понякога просто така се става. Не напълно разбираме физиологията на водолазното дело до ден днешен. Това Драго знае много повече по тази тема от мен. Той все пак е професионален водолаз, докато аз съм само научен водолаз. Но тук тези проблеми ги нямаме. Оставаме на международна тема. Ти живееш в Австралия, Крум в САЩ, но всяко лято вече 5 години този проект тук ви събира. Всъщност през годините сме имали много австралийски учени, които участват в проекта и покрай него отношенията на България с Австралия в опазването на подводното културно наследство доста се задълбочиха. На мен отстрани ми изглежда като естествен процес, тъй като наблюдавам вашите екипи всяка година и така сработването е на много високо ниво, всичко изглежда много естествено и приятелски, но предполагам, че доста усилия са хвърлени в тази насока за задълбочаване на тези отношения. Благодаря ти, Алекс. Да, има участие австралийско в нашите проучвания и то постоянно от самото начало. Мисля, че от първия сезон с нас беше доктор Брат Дънкън, който е щатски археолог на щата Нов Южен Уелс в Австралия. След това към нас се присъедини доктор Анди Видука, който е директор на австралийската програма за подводно културно наследство. Във втория сезон също така на изцяло доброволни начала. Това трябва да го кажа, че до сега всички са на изцяло доброволни начала, както каза, сами си плащат пътя и така нататък. Към нас се присъедини световно известният доктор Иан Маклауд, който е основател на школата, един от основателите на школата по подводна консервация в Австралия, един от големите експерти по консервация на метал, корозия на желязото в морска среда, безценна дисциплина, безценна информация в неговата глава. Той обучава български консерватори в момента в тъмното изкуство на консервацията на изгнило дърво и корозирало желязо. Съвсем с нас в момента пък е Лиам Норис. Той работи в Австралийското министерство на околната среда като морски археолог и завършва магистратура в университет Флиндърс при нашата колега Уенди Ван Далфенворт, която е със студент на Крум, мисля, от университета. Света е много малък. Да. Как да го кажем, голяма риба в малко езеро, това сме ние. Съвсем естествено беше да се опитаме да сближим двете програми, българската програма и австралийската програма, тъй като те се припокриват много добре. Българската подводна археология има много дълбоки традиции в изследването на потънали ландшафти, потънали праисторически селища. По нашото крайбрежие има редица такива селища, датиращи от меднокамената епоха и бронзовата епоха, на различни дълбочини в различни контексти. Те се проучват още от края на 70-те години на 20 век систематично. Има натрупан
много голям ноу-хау за това как се търсят, откриват, проучват, консервират, интерпретират такива археологически обекти. Австралия в момента прави първи крачки в проучването на тези потънали ландшафти. Като казвам потънали ландшафти, какво имам предвид? Ами през ледниковата епоха, в последния глациален максимум, нали, тогава, когато ледените шапки са били най-големи на Земята, знаем, че морското равнище на цялата планета пада до около 120 метра от настоящото равнище, което означава, че огромни територии са били суша. Тези територии са били обитавани от хора. Това са били крайбрежни територии. Австралия в момента гради своя опит, тук ние може да помогнем страшно много. От друга страна, България дългосрочно корабокрушенията не са били фокус исторически на българската подводна археология. Имаме спорадични споменавания от 60-те години и 70-те години на 20 век на откривания на останки от корабокрушения, но нямаме докладвани корпуси, нямаме систематични проучвания до 1982 година, когато, както спомена Крум, професор Калин Порожанов започва да проучва в рамките на 3 сезона корабокрушението Китър 1, което е на около 100 метра от нас в момента. След това Крум, след това моя милост, проучихме първите кораби в България. Нямаме установена школа. Една от многото цели на този проект е установяването на такава школа, нали, обучението на колкото се може повече хора и млади специалисти в корабната археология, също така създаването на условия и школа за консервация на тези материали. Тук Австралия може да ни помогне много. Австралия в момента в австралийската база данни за подводно културно наследство има 8800 корабокрушения, които се управляват от нашето звено. Над 400 000 артефакта също така следим по местонахождение. Институции като Западно-австралийския музей на корабокрушенията са едни от най-старите в света, така че тяхната школа за консервация има дългогодишна, 50 годишна традиция вече, нещо установено. Тук може би трябва да отворя една скоба и да кажа, че също така това, което прави проекта ни важен в надрегионален план, е това, че в момента на пръсти се броят активните проучвания на корабокрушения в света, поради ред причини, свързани с финансиране, свързани с законодателство, свързани с въобще възможностите за консервиране и реставриране на материали. Това е много важен аспект от нашата работа. Проучването на потънали селища и на други археологически обекти, потънали пристанища, не включва или рядко включва натрупването на голямо количество подземни археологически материали с такъв деградирал характер, като при нас, нали, органични и железни предмети. Желязото е може би най-трудният материал за консервация, след него е дървото, въжето и така нататък. Нашия кораб е пълен с такива неща. Много е важно затова да поддържаме тази експедиция, за да можем да установим, както казахме, една дългосрочна програма в България. След като приключим този кораб, да се преместим на следващия, да се организират хора, да се организира лаборатория и прочее, и прочее. Може би морски музей най-накрая. България има крещяща нужда от един морски музей. Ние имаме морска култура, имаме какво да покажем. В момента имаме разхвърлени находки по редица музеи. Ще ми знаете за разхвърлени, но по редица музеи по нашето Черноморие. Това трябва да се събере и да се покаже като един продукт, един пакет на нашето общество, за да може то да се запознае с богатата ни черноморска култура. Ние сме морска нация, може да се каже, поне в момента със сигурност сме, и трябва да се гордеем с нашето морско минало. Ние много хубаво си приказваме, обаче вие скоро ще трябва да се гмуркате, така че за финал искам да ви попитам кое е мечтаното корабокрушение, което все още не сте открили, а искате да откриете? И това към двамата е този въпрос. Заповядай, драги. Световен аспект или конкретно Черно море? Ако е конкретно Черно море, искам да намеря добре запазен кораб от византийската епоха, който е оцелял поне частично, както нашия кораб в момента. Това е което мечтая. А ако съвсем стана нахален и досаждам на боговете над мен, тогава бих искал да намерим Дромон. Византийски боен кораб. Никой никога не е намирал такъв. Галери вече са намерени византийски в Яникъла, но Дромон не е намиран. Това е... А знаем, че са били използвани по нашото Черноморие от Константин Копронин, императора. Затова искам да намерим това. В световен аспект искам да намеря и
да разкопая изцяло добре запазен кораб, боен кораб от 17 век. Холандски или английски, без значение, и двете всъщност това е интереса ми. Много е хубаво колко конкретни желания имаш. Това смятам, че те доближава много до тяхната реализация. Така ме приеха в морската програма в Texas A&M, защото им написах в есето, което трябваше, ни защо искаш да следваш. Аз бях написал буквално 3 изречения и бяха точно това. Много конкретно какво се интересувам, какво искам, и заради това ме бяха приели, докато други, които бяха написали 4-5 страници есе, не ги бяха приели. Ами пожелавам ти тези твои мечти да се осъществят и то в Благодаря. подобен екип като този и заедно. Задължително ще го... Където и да копаем, този екип ще трябва да бъде взет. Благодаря. А твоите мечти, Драго? Само, че по закона на Мърфи за археологията на Крум са отредени османските кораби. Човек не може да избяга от съдбата си. 2 копани и още колко бяха от Черноморския път, които проучваш? 18. Да. Така че, да. Какъв кораб искам да намеря? Аз ще отговоря на този въпрос по друг начин. Едно от най-интересните неща за мен в нашия археологически обект е неговото формиране. Както Крум спомена преди това, въпреки наличието на изключително гъста селищна мрежа по нашето крайбрежие от античността до средновековието, въпреки наличието на потънали кораби на голяма дълбочина, които са добре експонирани, ние все още не можем да ги открием тези кораби, които трябва да ги има, на дълбочина нормална за водолазни спускания, обект, който да трябва да може да се работи. Ние затова много внимаваме да изследваме процесите на формиране на нашия археологически обект, защото мислим, че той ще ни научи за това къде са и как да открием тези кораби, които са там. Те просто са скрити. Имаме методологически проблем, на който искаме да отговорим с тези проучвания, една от основните цели на това проучване, между другото. Така че това искам да открия. Аз искам да се науча от този кораб как да открия корабите от класическата древност, римската епоха, средновековието, за да можем да попълним нашата археологическа карта, да разберем повече за това как са основани някои от най-важните градове на нашето крайбрежие, като започнем от Варна на юг, и говорим за Несебър, Созопол, така нататък, така нататък. Предшествениците антични на съвременните черноморски центрове. Това искам да открия аз. Много ви благодаря, много интересен разговор. Надявам се на нашите зрители да се е харесал и на тези от вас, които останаха до края. Това беше втори епизод от подкаста на Института за подводно наследство. Слушайте ни, споделяйте с приятели и познати, пишете ни и до нови срещи!